Здравейте, момче. Станислав, Борислав, Божедар. Здравейте. Как си? Добре. Добре ли? Един въпрос за вас. Защо момичите избират джудо? Не знам. Те го избират за самоотбрана и някои момичета искат да изкарат енергията си. Ага. Или да изкарат еда си. В вашата клуба има ли момичите? Да, да. Има две. Четири. Три. Шест. Шест момичета. И от малките има. И от малките има едно. Две. И тя е... Тя много силни ли? Моля? Силни ли момичета? Да, има и слабо слаби. Да. Как ви мислите? Джудо, това е хубаво за момичета или не? Всяко момиче си някои момиче го предпочитат, някои джудо. Някои момиче го предпочитат, някои не. Кога ти се бориш с момичета, да. Ти правиш те от силата или от техниката? От техника. Защо всички момичета слаби? Не. А? Не. Не. Силни са. Силни са? Да. Имаш ли страх, кога се бориш с момичета? Не. Не? Не. Ако нещо, намериш своята подруга и тя каза, що аз тренирам на джудо. Ти станеш ли страх за теб, що тя, твоята подруга, тренирам на джудо? Кога ти тренираш танци, тя тренира джудо. Да. Да, тогава да. Тогава да? А ако ти тренираш джудо, заедно можна, да? Да. Добре. Колко години тренирам джудо? Аз от 8 месеца. Аз от 3 години. 3 години? Аз сега другата година ще направя 2. От кой клуб? Кодокан. Добре, ваш треньор Георги Георгиев? Да. Искате ли спечели медали на олимпийските? Да. Да? Да. Златен. А как в училищата? Добре. Добре ли учи? Да. Шестица има? Има. Добре. Всичко хубаво за вас. Много благодаря. Чао.